шукала, нали? Да. Ей, здравей. Здравей, момче. Здравей. Здравей. Так. Добро. Добър ли си? Дела, по-моето. Ти добър ли си? Опашат. Опашат. Ей! Хубавец! Покажи се кака, покажи се. О, мечка. Мечка. Мечо. Айде, Мечо. И Гриф иска да играе ли куче? Да. О! Лапка, лапка. Мечка! Ей! Мечок! Мечок! Дай лапа, моето.